Добър ден на всички. Благодаря на господин Цеков за представенето. Още по-добре е да кажа два пъти добър ден на всички. Благодаря ви за интереса. Благодаря и на господин Цеков за представенето. Това е отворена платформа. Платформа, която ще бъде на разположение на всички, които искат да я обсъдят, да дадат мнение. Мненията ще бъдат разгледани и ще има коментар по тях в продължение на 2 месеца, до края на август. Това е платформа, освен това, която дори да не си записвате много внимателно сега части от нея, можете вече всъщност, в 12 часа, тя е публикувана на страницата, на моите страници, ще можете да я разгледате и да коментирате тези части, които ви се струват най-важни. Изходната позиция. Изходната позиция е необходимостта от активен президент, от участник, а не от наблюдател на политическите процеси, от президент, който да търси мнението на гражданите и неправителствените организации и да насърчава гражданския контрол върху управлението. Аз ще разчитам на силата на общественото мнение, като предлагам на парламента национални референдуми по големите въпроси на нацията. Ние трябва да компенсираме отчуждението, което хората чувстват, което те демонстрират по отношение на най-важните управленски задачи пред страната. Ще упражнявам правото на отлагателно вето или ще се обръщам към Конституционния съд винаги, когато със закон се нарушават, дори само застрашават правозащитни стандарти, икономическата свобода и принципите на добро управление. Ще работя с политическите партии, с държавните институции и с общините в конструктивен диалог и разбирателство. И ще информирам редовно обществеността как се справят българските институции с защитата на националните интереси в европейския дневен ред. Искам да бъда президент с глас. Глас, който е подкрепен от гражданите. Глас, който изразява и доброто, и притесненията в оценките, които хората имат по отношение на всички български институции. Глас на единството. Смятам, че президента не може да бъде протоколен придатък към герба, знамето и химна. Конституцията ясно назовава задачата му – да олицетворява единството на нацията и да представлява Република България в международните отношения. Това не е декларация. Това е мисия. И е мисия днес, 2011 година и още повече от 2012 нататъка. Аз поставям в основата на своето виждане за новата роля на президентската институция именно тези две конституционни функции на държавния глава и искам да ги изпълня с ново съдържание. Когато говорим за единството, ние трябва да знаем върху каква основа го поставяме. Какво предлагам? Справедлив правов ред, икономически просперитет, духовно и физическо развитие на нацията, достойно място на България в света –